Драги приятели, причините да бъда християнин не могат да се изброят. Третата основна причина, след причината, че знам откъде идвам, след причината, че знам накъде отивам, разбира се, е причината, че зная защо съм тук. Никой друг не ми обяснява това. Никой не ми е дал информация относно това, което ние наричаме смисъл на живота. Бързам да кажа, че ако материалистичната теория, материалистичната представа за възникването на живота, свързана с еволюционизъм, с големия взрив и така нататък, е абсурдно да ми говори за смисъл на живота. Защото ако всичко е кръговрат на материята, ако ние сме част от хранителната верига, тогава просто не можем да говорим за морално-етични неща, за морално-етични категории. Какво може да бъде смисъл на живота? Голямата риба изяжда малката риба. Край. Това е положението в хранителната верига, в материалистичната представа за живота. Обаче Библията, Бог ми дава една много ясна, задълбочена представа за това, защо съм тук. Той ме е създал с цел, той ме е създал с дълбок замисъл и Бог има представа, Бог има план, Бог има идея за живота на всеки от нас. Това изведнъж поставя живота ми на съвсем друго ниво, не част от хранителната верига. Раждаме се, живеем, може би се размножаваме, оставяме поколение, умираме. Това беше. Не, животът ми отива на съвсем друго ниво. Ако животът ми има смисъл и ако има Божий план за моя живот, ами аз тогава би трябвало да търся и да намирам и да зная този план за своя живот. Аз би трябвало да имам някаква мисия в този живот. Аз зная защо съм тук. Библията казва, че ние сме тук, за да отразим Божия характер, за да живеем като Него, в любов към Него и любов към ближния, за да правим добро, да бъдем за благословение в този свят. Но нашата основна и главна причина да сме тук е да открием Бога и да предадем живота си на Бога, да предадем сърцето си на Бога. Много тягостно е, много мъчително е да си тук, без да знаеш защо си тук. Не само да не знаеш откъде идваш и на къде отиваш, но да не знаеш защо си тук, защо съм тук. Това е мъчително. Аз не бих желал да водя такъв живот. Има и други опити, други философии, други религии, които се опитват да ни обяснят някои неща, свързани с смисъла на живота. Нищо по-изчерпателно и задоволително, поне аз не съм срещнал от това, което християнството ни казва по този въпрос. Смисълът на живота ни, причината да сме тук, е да намерим Бога. Апостол Павел казва да го напипаме. Понякога ние като слепци, хора, които не са добре ориентирани в околната обстановка, се опитваме да открием някаква идея за Бога, но всъщност истината, че Бог ни търси. Приятели, Бог ни търси. Не ние търсим Бога. Още по-хубаво, ако и ние опитваме да търсим Бога, но Бог ни търси. Затова, моля, огледайте се наоколо. Бог иска да ни говори. Той понякога говори чрез опитностите на нашия живот, преживяването на нашия живот. Понякога Бог ни говори чрез някои хора, чрез някои обстоятелства, чрез някакво четиво. Понякога, разбира се, класически начин е Бог да ни говори чрез Библията. Затова, моля, отворете Библията, чуйте какво казва Библията. И във всичко това ние можем все по-ясно да разбираме какво Бог иска да ни каже. Бог ни говори чрез нашата съвест. Бог ни говори по много начини за това какво трябва да направим тук, докато сме тук, защо сме тук, как пътуваме, на къде пътуваме. Големите два въпроса, с които започва духовният живот на човека, е първо кой е Бог и второ какво аз трябва да направя, какво иска Бог от мене. Това бяха наистина двата въпроса, които Савел, един еврейски учител, фарисей, зададе на Христос, когато Христос го срещна пред древния град Дамаск. Савел казва: кой си ти, Господи? И Христос му казва: аз съм Христос, който ти гониш. И той веднага пита: какво да направя, Господи? И Христос му каза какво да направи. Така че ако някой от вас все още не се е запознал с Бога, нека зададе първият въпрос: кой е Бог? И моля, отворете Библията и вижте какво Библията говори за Бога. И веднага автоматично идва втория въпрос. Ако това е живия Бог, който ме е създал, който има план за моя живот, какво, Господи, ти искаш от мене? И Бог ще ви каже какво той очаква от вас за вашия личен живот, за вашия характер, за вашия брак. Бог ще ви каже как да се отнасяте към вашия работодател, към вашите съседи, към вашето здраве. Така че смисълът на живота, онази
онова голямо приключение, онази голяма загадка е на наше разположение да бъде открита. И това единствено Бог ни го представя в Неговото Слово. И смисъл на живота най-добре ни разбираме чрез изследване на Божието Слово и молитва, но и чрез приятелство с Бога. Да вървим заедно с Бога. Моля ви, дайте шанс на Бога във вашия живот и опитайте това приятелство, за да видите до какви резултати ще доведе във вашия живот. Най-добри пожелания на всеки от вас и ще ми бъде приятно да се видим следващия път.